по-голяма над мен. Дърпай се. Дърпай, ама е тежък. Не. Ети ръкавици пълнят. Ети ръкавиците учим, това не снимам. Ще нарежи. Виж? Еми да, с колко се избех и спедрал го бева. Тая е обратна резба, бе, виси. Обратно е. Да ми е удобно на мене. Ти водиш. Павлени. Браво, прасе. Чек съм. Отгоре на го душина. Аз виж къде съм изкарал. Виж? Да, бе, да. Тя си изкарава на първото. Бисе, виж, че ти носа късмет. Да, дебело. По-голям късмет няма откъде. Нали? Не хапи. Винаги като ходим заедно фаща дебела риба. Верно е това. Я и кучето. Виси. Чек само. Какво ще прекараме котва от тази страна? Ще заточим. Вземи иглата. Това въже няма ли да го влизне, бе? Няма. А? Това въже да го претрие. Не, той ще го вкараме през главата, ще му дойде. Отгоре. Но това тънче като излиза да не... Ще резнем и от тука. Те ще ни бият всяко за котвата. Я му режи котата, бе. Режи, бе. Ще ни Че си бият. я вържи. А къде ще го вкарате? Водата? Ама трябва навътре ли? Не. Не, той само ще... Виси. Не, така. Не, Дай го. И те цялото въже. да ги прекараме цялото тук. Ама е тежък, защото знаеш как трудно го извади. Няма да е тежък. Извади го трудно. Ме беше страх да не изпусне въдицата и му придържах. Битката беше люта, нали? Бе, обратна ръкавица нямаш ли? Не, всички са ми е за лева ръка. Да, ще ги изкарам, чакай. Това колко ще си влезе навътре? Колко въже? Това нещо да е. Това пресня, че много здравочко въжен. А? Не, е Имате ли по-здраво въженци случайно? Не, бе, това е здраво. Това е здраво. Кой е майстор? Ето къде ти го доведе. Ти го доведе. Дидо има по-силно въже, ако искате. Те за по-нашо делах и тази. Бамо, майка. Ах, колко е дебел. Туес. Задел колко? Доста. Това повече от... Над 40 кила е, моля ти се. 40, Аз съм 47, той е над мен. Ева, ще наоколо тревите, когато ти родият. А къде го вържаме, пак ще влизаме. Пак ли ще влиза? Стига, типа сега ще влиза. Ти лут ли? Когато на втората минута влезнахме, пуснахме на първото удряне, удари и свали костурата ницата на тройката. И е сега това удари. Това? Какво правим? Ще го пререже, да. Голяма риба е, дано да му няма нищо. Нищо няма. Едно живее. Ето е мъжете, къде да правят видят, не бяха на драка на тук има най-големи. Това е по-голем. Това е над 40. Над 40 гаранция. Шала, не се закача. Ах, о майка. Аз ще да пина един оператив. Това е големо. Защо сме да влезеш пак, бе? Много ясно е. Как ти го направи за нещо? Много голата риба. С човека вас стегна до дупка и зима. Сто челник. А другата вайца къде ми? Ай, честита риба.